Какво ни очаква през 2022 година? Сега този въпрос си задава всеки от нас, но никой няма отговор, но те все още съществуват. На част от тях могат да ни отговорят невероятните личности, чието прогнози са невероятно точни. С вас е Айхан Инфая и в това видео ще разберете какво ще се случи през тази година. Ванга. Ванга е една от най-известните предсказателки от втората половина на 20 век. Благодарение на способността си тя е успяла да предвиди много важни събития в политическия, икономическия и социалния живот на различни страни и региони. Думите й са носили някакъв скрит смисъл и преди началото на самото събитие те са можели да се тълкуват по съвсем различни начини. Така през 1980 година тя е предсказала, че на границата на 20 и 21 век Курск ще загине в бездната на морето и целият свят ще е в потрес. По това време много учени са се опитвали да разберат смисъла на нейните думи. Някои хора са предположили, че Ванга е имала предвид за авария в Курската атомна електроцентрала, която е можела да отнеме стотици животи. След 20 години е станало ясно, че става въпрос за атомната подводница Курск, която е потънала в Баренцово море през август 2000 година. Особено внимание трябва да се обърне на прогнозите на Ванга за 2022 година. Според прогнозите годината ще бъде много трудна. Ванга е обръщала винаги внимание на две дати – 22 февруари и 22 декември. Ванга е споделила за нарастващото напрежение между Русия и САЩ и вероятността от пълно разкъсване на дипломатическите отношения между двете страни на фона на геополитическите противоречия. Що се отнася до самата Русия, баба Ванга винаги е говорила с оптимизъм за нея. Тя е твърдяла, че Русия ще успее бързо да се възстанови от кризата и ще направи политически, икономически и най-вече духовен скок напред, в резултат на който ще се превърне в световна империя, преди всичко в духовен план. Тя е предсказала и недостиг на вода, въпреки че в 21 век това звучи неправдоподобно. Вече има много примери за страданието на жителите по света, които имат недостиг на прясна вода. За сега недостига на вода главно се усеща в някои големи градове в Индия, Южна Африка, както и в други държави, в които населението расте с бързи темпове. Според Ванга през 2022 година може да настъпи криза с питейната вода, на базата на която ще възникнат сериозни конфликти и социални сътресения. Освен това, тази криза може да засегне дори държави, които не изпитват недостиг на този ресурс. Абиджа Ананд. През 2019 година целият свят научи за едно момче от Индия, който е обичал космоса от ранна възраст и е открил своята невероятна способност да предсказва бъдещи събития по местоположението на звездите и планетите. Сравняват го с великият предсказател от далечния 16 век – Мишел Нострадамус. Още на 5 годишна възраст Абиджа Ананд е станал победител в състезанието за титлата най-добър астролог в Индия. През 2019 година неговото пророчество за сериозна епидемия се разпространи по света, която трябваше да започне в края на 2019 година и да доведе до намаляване на населението на планетата. Когато стана ясно, че неговата прогноза се сбъдва, популярността на блога на момчето е започнало да расте с бързи темпове. Днес Абиджа е най-известният съвременен предсказател, чието пророчества са забележителни с изключителната си точност. И така, в прогнозата му за юли 2021 година беше казано за смъртта на главата на един от държавите. И наистина през юли 2021 година президентът на Хаити почина. Момчето говори и за факта, че светът е на прага на глобални промени, които трябва да започнат в края на 2021 година, началото на 2022 година. Факта, че в нощта на 18 срещу 19 ноември се случи най-дългото лунно затъмнение за последните 580 години. Такива събития винаги са били възприемани като предупреждение за някакви глобални промени. Според Абиджа това затъмнение ще повлияе на хода на историята през следващите няколко години. Много експерти смятат, че подобни космически събития са съпроводени с освобождаване на космическа енергия, която от своя страна влияе върху енергийният баланс на нашата планета и е в състояние да задейства различни процеси. Тези процеси могат да причиняват големи промени в климата, природни бедствия и да променят хода на икономическия, социалния и политическия живот. Нека да разгледаме областите, върху които според Абиджа Ананд затъмнението ще има най-силно въздействие. Според него първият удар може да падне върху сектора на недвижими имоти. Кризата може да бъде предизвикана от някакъв вид природно бедствие или конфликт, който ще причини унищожение и масово разселване на хората. Може да има рязък скок или спад на цените на недвижими имоти, който от своя страна ще се отрази на други сфери на икономиката и качеството на живот на хората. Според Ананд има много проблеми в сектора на недвижимите имоти, които могат да доведат до сериозни политически и социални сътресения и че вече е необходимо да се предприемат някои мерки, насочени по-специално към увеличаване на достъпността на жилищата за населението. Очакват се и промени в световната политическа система. Очаква се голямо разместване
изместване на силите на световната сцена. Ще има проблеми в отношенията между големи държави като САЩ, Русия, Китай и Индия. Основните събития са прогнозирани за периода между 2022 година и 2024 година. Според астролога, кризата ще е доста сериозна. Той отговаря, че е в нашите сили да мобилизираме всичките си ресурси и да се заемем с духовното развитие, което би трябвало да изиграе важна роля за преодоляване на сътресенията. Относно за 2022 година, Анан говори за негативни природни явления. По-специално той говори за безпрецедентни валежи, които ще доведат до катастрофални наводнения на всички места. Той обръща внимание на общите последици от човешката дейност, които ще окажат значително влияние върху животинският свят. Той вярва, че в близко бъдеще няколко вида животни могат да изчезнат напълно, чието ниво на популация днес е критично ниско. Прогнозите за метеорологичните събития също могат да играят важна роля в това. Мислите ли, че предсказанията на индийският Нострадамус ще се сбъднат? Споделете вашето мнение в коментарите. Какво според вас би станало тази година? Останете с мен до края на видеоклипа, защото много скоро ще научите за прогнозите на други предсказатели за тази година. Месинг. Друг известен предсказател е Волф Григорович Месинг. Той говори много за бъдещето на света и по-специално за Русия. По едно време той е направил отделни прогнози за Сталин. Предсказал е смъртта му през април 1953 година, по време на личен разговор с ръководителя. Що се отнася до прогнозата на Русия за 2022 година? Тук трябва да споменем и тезата на Месинг, че Русия ще успее, когато има много предпоставки за това. Той разглежда 2022 година като своеобразна повратна точка, когато Русия трябва да премине от прехода на кризи и опада към период на развитие и стабилност. През тази година трябва да настъпят промени в икономическия и политическия живот на страната, както и нейната роля в установяването на нов световен ред. И както много други предсказания, Месинг говори за увеличаване на броя на природните бедствия, които ще съпътстват преходния период. Нострадамус. В своите четиристишия Нострадамус обръща специално внимание на събитията от първата половина на 21 век. Според експерти, участващи в дешифрирането на известните четиристишия на френския предсказател, през 2022 година ще започнат сериозни природни бедствия, които ще доведат до наводнения, пожари и световен глад. Последствията от тези събития могат да бъдат нови военни конфликти и социално напрежение по цялата планета. Пророкът е говорил за миграцията на мюсюлманските народи в Европа и желанието им да премахнат действащите тук закони и традиции и да установят нови. Според него това ще доведе до сериозни конфликти, които ще продължат до 2041 година. Нострадамус също е говорил за съперничество между двете големи сили, което ще завърши с победата на една от империите, разположена на изток. Експертите смятат, че става дума за конфронтацията между САЩ и Китай, която ще завърши с победа на последния. Русия ще играе ролята на трети съдия в този конфликт. След това ще се установи нов световен ред, в който Китай и Индия ще играят водеща роля в света. Настъпването на Златния век е едно от най-интересните предсказания на Нострадамус. Експертите смятат, че този период обхваща не само 2022 година, това е по-дълъг процес. И 2022 година е времето, когато събитията вече са започнали и сме на половината път към установяването на нов световен ред. С други думи, от 2019 година до 2025 година е период на борба, а до 2025 година тази борба трябва да приключи с победата на нови сили. В едно от своите четиристишия Нострадамус говори за силно земетресение в западното полукълбо. Експертите смятат, че става дума за щата Калифорния, където подобно събитие е най-възможно. Земетресението трябва да се случи, когато Меркурий е в знака Стрелец, т.е. към края на годината. Като цяло съвсем скоро ще можем да видим доколко великият френски пророк е бил точен в предсказанията си и дали са разшифровани правилно. Напишете в коментарите какво бихте искали да се случи тази година и какво не искате. Споделете вашето мнение долу в коментарите. Предполагам, знаете, отговарям на всеки един коментар. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк и абониране с камбанка за моят канал. Именно по този начин вие ще получавате уведомления, когато качвам нови видеоклипове в YouTube. И очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!